Дами, идват още от ваше дясно. Приготви се за тях вагата! Не е моето име, но разбрах. Извинявай! Съжалявам! Извинявай! Съжалявам! Сега не е момента за това, скъпа. Ох, да! Умрете, копелета! Те шибани ангели не спират да идват. Ха, Добре, влязох право в това. задръж си мисълта. Добре ли си, Сквърт? Почти се преобърнах. Отиди на сигурно място. Слънцето ми свята да светлина, копелета! Какво? Алъстър трябваше да се оправи с него. Не, той може да е... Няма да издържим дълго, ако не направим нещо относно с него. Разбира се! Опитвам се да се бия, ти бутли си. Да! Госпожец Черепам! Обичам те! Запомни ме! Това беше привлекателно. Яйца! Активирайте двигателите и заредете смъртоносния лъч! Азар! Пенчес? Това е лудо копеле. Целта е хваната! Огън! Това можеше да е кръсно.